Здравейте! Това са първите впечатления за iPhone 15 и 15 Pro. На 12 септември бяха представени новите устройства на Apple. Нека да поговорим за новите iPhone 15 и 15 Pro. И така, ето един обектив, през който да разгледате всички тези неща. Влизайки в това общо взето всичко, което Apple току-що добави, към най-новите си водещи телефони пада в две категории. Или е нещо, което вече сме виждали в някой друг телефон от години, или е някаква екосистемна функция, която работи само с други iPhone, на което просто можете да обърнете внимание. Да започнем с iPhone 15. Отново има същите два размера, iPhone 15 и iPhone 15 Plus. И да, има някои малки промени, като лекия радиус с мек ъгъл на алуминиевия корпус и стъкления гръб. Също така сатенини меки гърбове в цялата гама, вместо лъскави, но акцента тази година е USB порта. Вече официално Lightning порта е заменен с USB-C. И така, какво позволява това? На първо място, това е единственият кабел, който в идеалния случай можете да използвате, за да заредите всичките си неща. Така че вашият Mac, вашият iPad, вашият iPhone, телефонът с Android на вашия приятел, новите AirPods, които току-що получиха нов USB-C кълъв, всички тези неща с един кабел. Като подобрение, iPhone 15 получава и обновяване на дисплея с по-висока пикова яркост 2000 нита, което е два пъти по-ярък от iPhone 14. И има нова камера. Основната камера вече е 48 мегапикселов чип, вероятно същата, която беше в iPhone 14 Pro миналата година. И всички предимства, които идват с това. И след това останалата част от телефона наистина следва същата формула. Те правят това нещо, когато новия базов телефон е основно миналогодишната преопакована Pro версия, така че наследява същия 16 Bionic чип от миналогодишната Pro версия. Най-готината функция на този телефон обаче е в камерата. Създадени са нов портретен режим от следващо поколение. Той автоматично разпознава кога има обект в снимката и улавя цялата информация за дълбочината, необходима, за да може да я превърне в портретен режим снимка по-късно. Така че не е нужно да си спомняте да я превключвате на портретен режим непременно всеки път. И ако някога забравите, но искате да добавите това замъгляване по-късно, можете да го направите с висококачествени резултати. Така че това е страхотно. Освен това, останалата част от телефона, искам да кажа, това е едно и също нещо. Същите размери, същия керамичен щит, същата устойчивост на прах и вода. iPhone 15 Pro и 15 Pro Max. Нека започнем с чипа вътре. На първо място това е чисто нов чип, който се нарича A17 Pro. Това е първият чип, който получава наименованието Pro в iPhone и това е първият им 3 нанометров чип, така че обещава някои подобрения на производителността и ефективността като резултат 10% по-бързи ядра, с висока производителност и невронните двигатели 2 пъти по-бързи. Този чип има нов контролер USB 3 върху него, което означава, че 15 и 15 Plus нямат това. Така че основно това означава USB-C портът на iPhone всъщност получава надградени USB 3 скорости. По-бързият трансфер на данни ускорява до 10 гигабита в секунда, но базовите iPhone без този контролер получават USB-C, но ще останат на USB 2.0 скорости. Относно дизайнът също има подобрения спрямо новия корпус на iPhone 15 Pro, който ще бъде титаниев. Замениха също и лъскавата рамка, която беше стоманена с нова титаниева рамка с по-полирано покритие. Също така Apple заяви, че са преработили вътрешността на шасито, за да направят задното стъкло да бъде по-лесно за поправяне. Технически това е малко нещо. Това е само една малка стъпка, но е стъпка в правилната посока за по-поправим iPhone. И малко за новия бутон, който беше бутон за безшумен режим. Вече новият бутон може да се персонализира по всички
и всякакъв начин като режим на фокусиране от вида "Не ме безпокойте", режим за включване на камера, режим за включване на светкавицата и много други. И на последно място, шорткът, което технически ви позволява да стартирате или да задействате функция от дадено приложение. И последно, но не на последно място, са камерите. Имаме нови 48 мегапикселови камери и подобрени Ultra-Wide широк сензор за 15 Pro и 15 Pro Max. Само Pro Max получава новият 5x телефотокамера, а регулярният Pro ще получи 3x телефотокамера. Вече можем да променим обектива си по подразбиране и да снимаме на различни фокусни разстояния. 24 мм, 28 мм и 35 мм. Що се отнася до видеото, можем да снимаме с 4K 60 FPS ProRes видеото с директен пренос на външно устройство благодарение на новия USB-C порт. Това беше за новия iPhone 15, 15 Plus и 15 Pro. Благодаря за гледането. Това беше всичко за Apple.